Веднага би. Добре, той. Панчик, готва. Отваряй. Юни на тъчо. Отваряй. Добре сте там скоро. Генчев, Билайски. Ласи, Георги. Окей. Може да поемеш още на страна. Един час почва. Гюни. Веднага, скоки прибирай. Давай, Генчев. Тръгвай, Георги, сравни. Дай, Георги. Гюни, би, Коки. Играемо. Топката. Добре, Мадия. Тръгвай сам. Браво. Давай, Генчев. Дай, Марти. Марти, би. Добре, играем тъч. Юнка! Коки, внимай, Коки! Коки напред! Браво! Добре, заставаме до хората. Георги Генчев до човека. Георги там натъча. Гюни човека. Георги точка. Гюни човека. Марти да не тръгне. Коки! Гледай! Играй, Гюни! Играй, бе, Гюнка! Гюни! Играй смело! Давай! Точно така! Коки човека! Коки тръгва! Коки! Добре, играй! Гюнка! Врата! Махай! Дай, Генчев! Би, Генчев, би, бе! До човека нищо играе, голямо е полето. Давай! Коки! Настрани! Марти! Навътре! Гюни! Стърваме човека, Гюни! Аз моля да притичам от другата страна. Ераме човека! Ще взема да разтегна нещо. Нямах нещо вкъщи. Ставам много подвижни треньорите, не мога да снимам. Аз ще гледам миланчка за теб. Тук отпреди си минава след 10 се дръпна. Тук е нещо заучено усещам. Няма ли да вкараш гол? Ти падни гол. Тук е нещо заучено, а? А? Като футболна майка ли го кажеш или като майка? Да. Тут си най-интересната част от това.
Викам, много конус и много нещо. Те с посредата таки са. Ама ще ги вземате вътре. Те май за нищо не са. Плаща са? Не. Не. Ей, пак! Ай, блядь! Аз вчера на моя мач не играх толкова с топката. Те 90%, като има някои съди, между другото, съм много често се обърка. Като знаеш треньорите, Нека там да гледат, аз съм така. те между другото децата повечето пъти сами се разбират. То по-добре. Като се намеси треньора да пищи и става много страшно. И треньора съди, някой пък като сложат някой дет не е влизал по физкултура, пък съдя, става страшно. Абе аз съм влизал, ама не съм бил сега никога. Да, ама поне знаеш правилата. Да. Пак има много дет ми се струва и че не знаят правилата. Аз тук преди малко разбрах, че му пуснеш топката да играеш. Да, не така. Директно. Да, само гол не мога да вкарваш. Да. Те тук няма нищо общо, нали, правилата с другите. Нали? Малко, да. Зато и да варя после там горе, че... Аз чакам моите хора си влево да играят, да варя да свида там. Тя са хубава, аз макев техния треньор. След нашия и техния другия, който макев. Се опитва се да ги научи на футбол. Корнер! Нека, трябва.
О, нещо фърчи от вас. Камъни. Господи, бука става. Спри си, бе, имаш време да си я спреш да играеш. Заки напред, Заки! Оки трети играем! Дай го! Вижай, вижай! Как го завършиш малкия, че се е развързал. Заки не е напред, Заки! Ела! Ела да те завърша. Давай първи, играй! Дай пас! Чакай! Дай Коки! Той не може да разбира да стане. Дай, Заки! Сняй земята! Връщай човека, Заки! Бързо, Георги! Гече, бързо! Марти, изгагай! Абе, Слави, ми сме оставял! Корнер! Давай, Коки ще сръдни! Заки! Коки! Тео! Гече! Емоцията за родителите е по-голяма. О, не сега се успокоихме, ама в началото, мале. То сега е по-малко. Мале, в началото беше страшно. Той ми харесва, има настроение на публиката. Да. И в началото аз няма да забравя първия турнир. След третия матч вече не мога да си кажа името. След втория, бе. Аз всъщност си викам, нали сега толкова мачове съм изиграл и аз и такова. И вратар и защитник. Никакъв проблем нямам. Обаче малкия като играе ръците ме Тогава се наистина по-гадно. Много добър. Много хора са ми го казали, че малкия като играе винаги. Жас. Никой не ми е пукал, ама той играе или направо по 3 инфаркта, 4 минимум получавам на матч. Трепери. Но пак дори, защото тук не се намират някакви родители. Направо не можеш да се обиждаш. Дори и твоето дете, ама има някой обиждат и другите деца. Частно. Тук двама на Левски, аз им казах, викам следващия път, викам няма да изтърпим. Викам ще подкарам, викам всичките.
Викам, сериозно ли ви викате по малкото дете? Да, Ама то детето, викам, кажи ми честно, 40 годишен мъж, викам, се влияеш от 9 годишно дете, викам. Това е страшно комплексари, честно. Защото няколко, сега последните пъти те набиха, но преди това не ги биехме. Те вярвам, че събирате играчи от други отбори. Тонер! Официалният отбор на Левски е от 5 града. И от тогава, като им ги казах, браво, културни, тихи, викам, викам, подкрепяй си детето, нали, футболната атмосфера трайна. Ама не виждаш другите. Не да викаш или някакви подобни. Аз на баща ми бях се карал, като го бях завел на детски матчи. Викам, чек, ще ти скарам, викам, тук. На детски матч така с не. Дядо ми като идва на мои мачове постоянно, вика посадите. То олдскула са те. Да. Много смешно ми става, аз играя и ми става смешно. То няма как, то още че те видят, не да видят там как е станало. Вълнуват се. То още че това не сме имали. От другата! Много скандални съдейства, човек направо ти иди да го убиш съдята, ама сега как да го псуваш да викаш като детето ще се научи? Няма как стига. Моя малча там не иди да си... Поне да се научат мани от тебе. Виж ли те? Направо ми иди да си изям сърцето тогава, с някой ми че стискам, не мога. Единия път съдята на поряза, ама много тежко, станахме втори заради него. Ама направо си на съдята си наби. Това не е, бе. И така. Той иде се откупи за второ място, не държи. И я даде на едното дете, детето на баща му толкова беше ядосен, взе купата и отиде и я даде на съдята. Да си я прибира. Да си и за него, верно? Да си жест. Ама... Там какво има тренировка на тератрак? Тератрака, да. И дошли тук тренираш, браво. Те вразкари. Вразкари много ясно. Ти знаеш, че те имат по-хубава екипировка от нас. Пък са отбор по-малък, То... И футзала и те имат по-хубава от нас. Ние ходим с тъсна спорт. Чек, аз като ги гледам детство, като съм ходил на някои матчи, половината отбор, едните си ни гащи, едните с други гащи. Не сме еднакви. Викам, ти явно си от край време, викам. Няма, те са ти дали 2 тениски тук и 2 чифта къси играеш за 3 години напред. 4. Кошмар. Общински клуб с история и така с... Няма такива. Даже екипировка не е тар... Нямаме, ние имаме от спорта. Какво са ти дали? Тя да се толкова стара, че я направих на потен. Направо си срамота е. Това се искат резултати. Да нямаш. На екипировка не мога Да бе, да кажеш, що не е задължително най-скъпа да ти купят, ама... Абе нещо да има просто. Да не е от 3 години. Ги на Зевс, примерно, по 60 лева ти правят екип, Сак, Анцук... Там Джома, не са ли И да. Няма, не ти искаме тук Nike. Някой си прибира тежко парите по пътя и го боли на работа. То хубаво, че поне лайца. Ами да. Тогава си знаеш, че ще да е още по-трагично. То тогава нямаше да има. О, да. Че ние тук 2 мача ги взехме заради лайца. С 2 групата за малко щехме да изпаднем. Малко помощ побуднаха. Няма лъжа, ама... Хубаво, че той да даде някой левче, значи срамота човек. Жълто! И всяка година общината се бият гърдите какъв бюджет сме имали. Аз точно сега покрай малкия, като обикалям навсякъде по терените, човек само в Търново нямаме терени. Наистина един терен има за 15 набора. Реално всички се е влияло 500 терена имат за децата, евала. Само тук те враче, този терен, но не го направиха, той горе няма да се играе, сигурно близките 5 години сигурно няма да се играе. На Ивайло? Да. До Ивайло? Да. Че само мъжете там. Ама Даже те нас те- се напускат. 30 секунди. Аз ще учим, 30 секунди, да. Ще свирим след малко. Пък дето вика на всички околни села има хубави терени за... Да, бе, да са тръгли, не само изкуствено. От малки на това изкуствено е ужасно тук. После крака, Крака всичко ти заминава, да. А той тъпото и че свикваш тук, като опънат на естествената, няма нищо общо. Да, ти не можеш в кондиция. Аз точно ти, защото на... Коя година бяха? Абе, ните имам познат, сега отиде да тренира с Лидорец, нали?